Той е доктор по психология, педагогика, философия в медицината, професор, действителен член и член-кореспондент на редица русийски и чуждестранни академии. През 1998 академик Нурбеков основава Институт за самовъзстановяване на човека по неговата авторска система, която се е усъвършенствала в продължение на 22 години. Днес той води курсове в цял свят, а повече от 2 милиона души твърдят, че са подобрили своето здраве и жизнена нагласа благодарение на него. Увереността идва, разбира се, от резултатите. В началото се съмняваш, но искрено желаеш да помогнеш на хората. Както когато на някой му е зле, дори да не си специалист или лекар, се опитваш да му помогнеш. Кръгът се завърта, ти се опитваш по всякакъв начин да облегчиш този човек. Ние винаги се опитваме да помогнем. На тази почва възниква възможността да помогнеш на един, на втори, и като се обърнеш назад, се оказва, че си излекувал няколко милиона души. А абсолютна увереност, че ти си прав, никога не можеш да постигнеш. Защото когато си абсолютно уверен, преставаш да се развиваш. Трябва непрекъснато да се стремиш към новото, да го откриваш. През целия си живот ние търсим. Никой в човешката история не е намерил всичко, което е искал и търсил. Никой в живота си не е достигнал това, което всъщност е искал. Всичко започва след една смъртоносна диагноза след побой, поставена на Мирза Карим Нурбеков още на 19 годишна възраст в казармата. Отчаянието и обречеността стават причина за изключителната му промяна. Според неговите последователи, той е открил тайната на изкуството да побеждава, а най-големият му талант е познаването на човешката природа и умението да обича. Да дава любов може само силният човек. Само силният. В нашата философия и в нашите занимания разчитаме само на силните хора. А силните хора са около 2-3% от всички 100%, които са на Земята. При тези хора да генерират любов, да отдават любов и внимание е в тяхната природа. Защото Слънцето свети и в сравнение с тъмнината Слънцето има голяма сила. Когато то грее, всичко цъфти и расте. Как да обясниш на слабия човек как да обича и как да дарява любов? Това е невъзможно. От самото начало ние се специализирахме за силните хора. Светът на слабите хора ме отблъсква. Светът на слабите хора изначално носи страдание на самите тях, а този, който е в съприкосновение с такива хора, получава болка. Аз се натърпях от болката на слабите хора и продължавам да я търпя. Но вдъхновението си получавам от силните. Те не могат сами да си помогнат, когато са болни, но могат да се справят и да решат огромно количество жизнено важни проблеми. От няколко години насам академик Нурбеков води курсове и в България. А след като опитът на един глупак стигнал до прозрението как да се избавим от очилата се превърна в бестселър, наскоро излезе и най-новата му книга «Къде на майната си зимуват звездите по пладне» или «Как да прилапаме 1 милион решения». Но освен желание, от всеки кандидат решил да се запише в неговите курсове, се изисква да попълни анкетна карта, в която да отговори на въпроси свързани с мечтите, целите и дори сексуалността си. Вероятно, това е един от начините да бъдат открити истински силните, родени победители. Да разпознаваш силните от слабите хора е много важно нещо. Това е главното. Днес в Русия има всичко на всичко един клуб. Клубът на милионера. Това е затворено общество. Ние не приемаме богати хора от други страни. Приемаме само руснаци. В него има не повече от 300 милионера и мултимилионера и само 4 милиардера, които сами са станали такива. Аз ги обучавам да създават екип и да откриват сред тази огромна маса хора своите главнокомандващи с техните 5 сътрудници. Всеки един от тях не трябва да бъде просто лидер, а лидер с главна буква. Те трябва да разпознават силния от слабия човек. Това е задължително като програма. Защото с слаби хора не можеш да създаваш живота си. Това е невъзможно. Слабите хора не са в състояние сами да се нахранят. А за тези 5 души, 3 или 4 лидери, стоят десетки, стотици сътрудници.
Освен този тренинг за победители, системата на академик Нурбеков включва още 18 авторски методики и 10 пътеки към оздравяване на много заболявания. Особено популярен е неговият метод за възстановяване на зрението без лекарства и хирургическа намеса. Но макар и на шега, за него най-страшната болест за човечеството е самият живот. Най-страшната болест – това е животът. Тя е неизлечима и винаги завършва фатално. Най-страшната болест – това е интелектът. Защо? Защото най-страшната болест, това, което ще ви кажа много сериозно, не се появява сама. Хроничното заболяване не идва само. Да кажем, че причината много често е в интелекта. Ще ви го обясня много просто. Има болести, които много трудно се лекуват. Но има хора, които се лекуват от тях много бързо, като от грип. И ти го виждаш, че е оздравял и той след месец дори не си спомня, че е бил болен. Тези хора дори не са обърнали внимание, че са били болни от изключително тежко заболяване. А има хора, които някакво елементарно заболяване може да ги вкара в гроба. Това означава, че има вяра или отсъствие на вяра. Най-трудно се лекуват тези хора, които се считат, че са последна инстанция. Не винаги умът и интелектът са помощници. Много често те се оказват смъртоносно опасни. Това е странно, нали? Всеки от нас се намира ежедневно пред избор, за да обслужи своите физиологически потребности, да обслужи материалния си живот. Това е първото и най-просто препятствие. 98% от хората остават роби на нуждите си. Те от сутрин до вечер се намират в робство. Например, да се обличат добре. Това означава, че дрехата ги е победила. Нуждата да хапнат нещо вкусно означава, че яденето ги е победило. Аз винаги казвам, има 4 свободи. Първата победа е материалната. Ти си длъжен да получиш материална свобода. Как ще се случи? Първият път е на слабите, които казват, на мен нищо не ми е нужно, ще стана просек, скитник. Вторият път е, ако работиш само заради парите, тогава оскверняваш своя живот. Ти се обиждаш. Дръж се така, сякаш имаш 100 милиона евро и се заеми със своя ум. Какво иска да разбере твоят разум? Ти бил ли си в съседния град? Много от вашите съграждани не са напускали този град. Те не са виждали съседния град и няма да го направят до края на живота си. Не говоря да обиколят земното кълбо, но поне трябва да са виждали съседния град. Разбирате ли? Материалната свобода, информационната свобода, свободата на душата и свободата на духа са 4 зони, с които можете да победите своите слабости. Да се реализирате, когато постигнете всички заедно. Тогава създавате победа на свободата. Свободата на избора. Човек, който от сутрин до вечер се бори да оцелее, да оживее, неговият избор е много малък, почти никакъв. Когато той не се интересува кой съм, какъв съм, къде съм, той отново не е свободен. Той е роб на чуждата информация. За повече от 22 години практика академик Нурбеков има много последователи в цял свят. За едни той ще е учител и лечител, за други – умел манипулатор. Но дори и в кратък разговор няма как да не усетите, че този енергичен мъж без възраст е непринуден, мъдър, забавен събеседник и да не осъзнаете, че тревогите на нашия живот се дължат повече на нашите емоционални обвързаности, отколкото